Така, силно говоря, защото ще е по-малко видео. Само до 20 гледания ще има. И Втора чао. част на него ще снимаме на Matchmaster, защото сме само 125 куби. Днешното видео ще се опитам да ги направя 200. Ако искате втора част, това видео нека стигне 30 гледани. И нека да започваме с играта. Стойте са. Така, кое си първо? Ред стия. И западам срещу колко купи? Не видях срещу колко купи. Аз, защото аз изобщо не съм добър на тая игра. Както виждате. О май гад. Много съм потресал песня. Ей, моя рунд. Стой. Нема как да стана, бе, пич. Ето. Бусове. Не. Пътне. Аз папатка на ракетите. Защото и аз бях те с това и аз бях. Обаче нямам стилки в самата игра. За да я купя, мая. Нали? Аре, бе, моя рунд. Те сега гледайте какво става. Само да им даде моя рунд. Пускай ракетите, бе. Пускай. Не интересувам. Кеки. Не. Стой. 40. Окей.